Изненадващо, не, много е изненадващо, защото наистина в реалния живот вече е рядко да се... Не, в България е рядко, Нали? не в реалния живот. Някои държави се вали много и аз съм кукнат. Аз съм много кукнат! Посудър, кучко е! Не, кучичко! Репортирам. Аз пак лагвам. Аз пак ли ще ме дисконектне? Къде си? Какво? Какво стана? Дай ще го покажа после. Той няма лук, как ми ще убиш го. Няма... Рекорди го там, моля. Все още да. Къде го гърнаме? Дамите ще инста, Ивана е сам набързо, гледай се, гледай се. Това беше! Стоп! Който мине ще умре. Айде, спрете се. Мисля съм убих без да изкачам. Букук! Чакай малко. Братички умират, бе! Трипът. Май ми! Май фокус ми! What the fuck is this? Да натисна пиза да си купя оръжие. Много ме хареса как... Защо аз съм толкова, бе? Не! Тел! Аз зали не разбрах, кой ме стреля. Чай, това ще го река. Еда като пъси. За good thing, кой ще лодни пръв? Бе, ява Никола лодно пръв. Никой! Аре, това... Май му краш. Аз бях лодно пръв. Аз бях лодно пръв. Стана, бе. What? Ставай. Той изкара! Чакай! Какво? Защо не изкара? Това ще го осъдим. Това е дискриминация, катастрофирахме по пътя, не! Тере, че какво мислиш за War Thunder? Знаеш кой е War Thunder? Точно така. War Thunder е много лошо нещо, което никога не трябва да го инсталираш. Така е превод! Какво стана? Да не го убиха Никола? Blowing on the strings, coming here to help me with my project even after everything I put you through, and everything I had to work through for myself. Everyone hears the jokes, the piano, Как ви казва на това пича? after that, they stopped listening. You didn't. Окей. Гей. Как ще речеш уж гей, бе? I like you! Сега, това е сега да кажеш две, сега кажеш това едно или две. Не, сега ще каже едно, брат, сега ще каже едно, казвам ти, сега ще каже едно. Дашто табар, глезък ще Сега ще каже едно. Или ще се замисли и ще каже пак. Казах го, добре, тук цялото мнозинство казва. Да. Какво? Аре, бе, брат, толкова време те пада толкова Ари, някакво копеле си, брат. Нали, брат, стига си матка на това. Как те гледа? No jokes? Nothing? When you said you had feelings for someone during the game, I was hoping it was me. Жери, печелят се надяваше. It's me! Figured out what to call the song. Clementine, obviously. You know, because I like Видели, печелята даже че късти I like песен. you even more, so... There. Миямто да си почиш малко главата и да видиш, че Никола стрима и че го гледаме и двамата. Kiss him. Анти. Си пише на Анбе, то пичага, това не се сложи да си жени. Number
Си добър between one and... Ама как върви от почтовниковата стрелка ли? Да. Остави го. Сега ще кажа ти, Третото е късим. дайте ли. Отляво надясно. Отляво надясно ми те. Отясно наляво е почтовниковата стрелка, бе, циганин. Отляво надясно. Избира Никола. You're so weird. You're so weird. Аре, Давай. към него момчето, бе. Не виждаш, че Аре. си взе сърце върху тебе. Аре, не влизаш, че... Никола, брат, брик никога да тъп. си намери гачи, това ще го кажа. Митко, Аре, не влизаш, че брик тъп. Айде, давай. Митко, Давай. Митко. Character Ой! development. Having a crush on me was not Не. Сасек. Чакай, Мале, аз вижда жена, който ти избра. Вижда жена, който ти избра. I don't think he did it too late, but I just saw his the tip of his nose, like the feet. The slow-mo. Watching. No. And the head. Get another day of bullying Navi. I feel like the role I gave you is too accurate. It's accurate, alright? Ще ви пиля на главата. Чай бе, ти имаш да учиш. Да, затова питам. Да бе, няма търсево. Не бе, може Да. един-два часа. Има да учиш хора ти в ту. Yes, ladies and gentlemen, it's time again. The home of the rare groove presents real funk for you. The funk that makes you wanna shake your hips up and down. Трактора! Ма не го трактора, бе, това мотор ще струва 100. Бегай, бе. You got dog downtown wants out of the game. Her sugar daddy wants to take her off the street. Nobody turns my Тежар home. на това. You get your ass back to the hotel and You get your ass. Go in my charger to the toilet. Гантър, вижте го! Вижте за мене! Само за мене, аз ти казвам. Окей! Аз съм хрен. Никола. Ти чай, баце! Фак, та машина! Фак! Бегай, Никола, бегай! Бързо, скачай, бегай! Бегай! Идвайте! Сега. Гледай къщата, брат. Моето... Вилен аркид. Мите, това трябва да направиш мим. Мите, това трябва да направиш мим за него. Това трябва да направиш мимче, Мите. Я ще О, кошак! Holy shit!
Аз съм готов, брат! Телепортирай се, бе. Ай, аз не бачка. Чай. Я ме удари ме. Бро, just die, бро. Тих, никой не знае къде е. Опа. Значи, Иван най-вероятно. Или Иван може да е. Защото той Иван беше... Защо не мога да видя Никола, искаш да видиш първатка? Никола, яла тук. Какво е това, Никола? Какво е това? Алекс. Умрял. Нека да отидем да търсим Иван, аз мисля, че е Иван. Да, Мисля, че е Иван. Аз не съм виждал Иван в цяла игра. Аз го видях, ама аз не знам къде беше, брат. Аз го Иване! видях край нас. Иване! Иван знае как да... На мен мислите ми бяха в Защо? Защото не вярвам на мито, че има толкова добър късмет. Той се опита да избяга. Да. Добре, просто ще ме да стреляш, нали? Айде стреляме просто. Искаш ли? Добре, знаеш ко. Искаш ли? Айде ще ме да стреляш без това. Добре. Accept.